Враца ще е домакин на регионален турнир по водна топка за деца. Надпреварата ще се проведе на 10 декември неделя на покрития плувен басейн в спортен комплекс Христо Ботев. В състезанието ще се включат 4 тима. Столичните Локомотив Никола Нанов, Левски и ЦДНА, както и домакините от КВТ Ботев с треньор Христо Левичков. Амбициите на наставника на врачани са отборът да постигне 3 победи. Очаквам да победим всичките отбори с, така да се каже, лекота, защото ние се целим в първата шестица. Там, както знаете, възрастите се западиха и ние ще целим пак в тройката. Само че този път, нали, ще гледаме да сме втори, първи, доста са нахъсани. Ще видим какво ще направим. Надявам се да се класираме по-напред. Според програмата, в първия матч отборът на КВТ Ботев играе срещу ЦДНА. Двубоят започва от 10 часа. Следва матч между съставите на Левски и Локомотив Никола Нанов.